Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин не иска бавачка. Автор Полет Буржоа, илюстрации Бренда Кларк. Ако приказката ви харесва, останете до края, абонирайте се за канала и споделете с приятели. Денопчето Франклин можеше да връзва връзките на обувките си. Можеше вече да брои през две. Франклин беше достатъчно голям и можеше да ходи сам до къщата на мечето Рошко и до сладкарницата за сладолет. Но Франклин не беше толкова голям, че да остава вкъщи сам. Затова, когато родителите му излизаха, идваше баба Костенурка и се грижеше за него и за сестричката му Хариет. Един следобед, мама Костенурка и татко Костенурко се приготвиха да отидат на гости. А Франклин и Хариет стояха до прозореца. Бяха допрели нослетата до стъклото и гледаха навън. «Кога ще дойде баба?» – попита Франклин. «Нямам търпение да й покажа новия пъзел и да хапна от нейния шоколадов кейк». Точно тогава звънна телефонът. Обаждаше се баба Костенурк. Не можеше да дойде, защото беше настинала и имаше хрема. Франклин се натъжи. Мама Костенурка също. «Много исках да отидем на гости», въздъхна тя. «Можем да направим нещо», успокоя татко Костенурко. «Ще извикаме бавачка». «Не искам бавачка», намръщи се Франклин. «Искам си баба». «Но бавачката ще ви гледа така, както ви гледа баба ви», обясни баща му. «Да, но бавачката не е баба», намръщи се още повече Франклин. «Бавачката е бавачка, а баба е баба». Мама Костенурка започна да звъни по телефона. След няколко разговора каза, че госпожа Ондатра може да дойде и да гледа Франклин и Хариет. «Госпожа Ондатра ли?» – извика Франклин. «Но тя никога не се е грижила за нас. Няма да знае какво да прави. Тя не знае какво обичаме. Тя...» «Франклин, какво ти става?» – учуди се баща му. «Ти и Хариет харесвате госпожа Ондатра. Ще видиш... С нея ще е интересно». «Ами, интересно», измърмори Франклин. Госпожа Ондатра дойде в 5 часа. «Ако имате нужда от нещо, можете да позвоните на този телефонен номер», каза мама Костенурка на госпожа Ондатра. «Не се тревожете, всичко с нас ще е наред», успокоя госпожа Ондатра. «Нали, Франклин?» «Да». Измърмори Франклин. Мама Костенурка и татко Костенурко тръгнаха, а госпожа Ондатра се обърна към Франклин и Хариет. «Може ли да ми правите компания, докато приготвя вечерята?» – попита тя. «А може ли първо да подредим моя нов пъзел?» – попита Франклин. «Веднага след като направя вечерята», – отвърна госпожа Ондатра. «С баба първо подреждаме пъзели!» – намръщи се Франклин. Скоро след това госпожа Ондатра подреди масата и извика Франклин и Хариет. Франклин погледна в купичката и яхна. «Но това е брюкселско зеле!» – възкликна той. «Мразя брюкселско зеле!» «Съжалявам, Франклин, не знаех!» – каза госпожа Ондатра. «А баба знае!» – каза Франклин. След вечеря госпожа Ондатра попита Франклин и Хариет дали искат нещо сладко. «Баба винаги ни носи шоколадов кейк», отвърна Франклин. «Тогава да си направим и ние», предложи госпожа Ондатра. Франклин веднага изтича и извади от шкафа захар, масло и какао. Хария донесе купички и лъжици за бъркане. Скоро във въздуха се разнесе сладък аромат и настроението на Франклин се поуправи. Когато шоколадовият кейк се опече, госпожа Ондатра даде първото парче на Франклин. «Вкусно ли е?» – попита тя. Франклин кимна. «Вкусно е, само че баба винаги слага мухички в кейк». «О, забравих, че ти много обичаш мухички», въздъхна госпожа Ондатра. «А баба никога не забравя», каза Франклин. Докато госпожа Ондатра почистваше кухнята, Франклин включи радиото. «Добре дошли в страната на сенките», обяви говорителят. Госпожа Ондатра се намръщи. «Това предаване е страшничко за малко костенурче», каза тя. «Не е!» –
възрази Франклин. И после послъга. Баба ми разрешава да го слушам. Госпожа Ондатра го погледна, но не каза нищо. Тя излезе от дневната и отиде да приспи Хариет, а Франклин се настани удобно в отьойла. Предаването започна с дрезгаво ръмжене. После се чуха викове и тайнствени въздишки. Нещо невидимо тропаше и тракаше. Нещо шумолеше зловещо. Костенурчето потръпна и се огледа. Каква е тази сянка до вратата на коридора? Какъв е този шум в ъгъла? Има ли някой там? Госпожа Ондатра завари Франклин Свит в отьойла. Той трепереше и тракаше с зъби от страх. Тя го прегърна и спря радиото. Съжалявам, госпожо Ондатра, изхлипа костенурчето. Да си призная, баба не ми позволява да слушам страната на сенките. Сега ме е страх да заспя. Госпожа Ондатра се замисли, после каза. Ако аз ти бях баба, щях да ти позволя да заспиш по-късно и да ми правиш компания. Франклин изтри сълзите си. Мисля, че и баба щеше да направи точно така. Подсмъркна той. Когато мама Костенурка и татко Костенурка се върнаха, Франклин и госпожа Ондатра пиеха топло какао край буйния огън в камината, ядяха втора купа спуканки и нареждаха третия пъзел. Когато госпожа Ондатра си тръгна, Франклин я прегърна. Моята баба си е моя баба и аз се обичам много, каза той. А вие, госпожо Ондатра, сте моята любима бавачка.